След като вече сте украсили елхата, знаете с какво място разполагате под нея. Аз съм Руслан Георгиев и в днешното DICE видео ще ви запозная с интересни идеи за подаръци, с които може да го запълните. Няколко музикални предложения от JBL, които могат да доставят усмивка и добро настроение на всеки. За начало колонката Clip 3 която е предвидена да бъде спътник в най-различни приключения. Разполага с вграден карабинер, с чиято помощ може да се закачи подрехите или на раница, контроли за плейбека, има вграден микрофон, гумиран корпус, който е устойчив срещу дръскотини и чуквания и текстилно покритие на решетката, която пази говорителя. Има ниво водоустойчивост, а с едно зареждане свири до 10 часа. Бежичните слушалки Тюн 500, предвидени за ежедневна употреба, леки, спокойно може да се разнасят цял ден. С регулируем размер на диадемата, разполагат с контроли за плейбека и силата на звука, също с граден микрофон, светодиод, който ни оказва различни нотификации и солидно омекотяване на мидите и в горната част на диадемата, така че да не дразнят при по-дългосрочна употреба. За най-послушните, емблематичната за марката Charge четвърто поколение с цилиндрична форма, облечен корпус в текстил, контроли от горната страна, като има възможност да споделим звук към друга такава или от същото поколение. Има възможност да видим с колко заряд разполага, а на гърба виждаме USB порт през който да подадем захранване към устройството си, ако се наложи. Възможност да свържем с 3.5 джак да подадем звук и USB-C порт, през който да се зарежда. С едно зареждане свири 20 часа и също има ниво водоустойчивост. Всеки малък, а и пораснал малчуган би се зарадвал на роботче производство на сферо. Това е класическия модел, бяла топка, но вече издание 2.0, което е подобрено има множество функции, може да постигаме различни ачивменти и да качваме нивото си, което ще ни отключва различни игри и различни екстри. Има възможност да го програмираме или да използваме телефона си като дистанционно и да го разхождаме из помещението. Това са множество часове игра и забавление с една единствена играчка. Разполага и с мини версия която също може да бъде програмирана и управлявана. Оли е един представител на семейството, който изпъква с своята висока скорост, развива 23 км в час, може да се кара 60 минути, а обсега на действие е 30 метра. Има възможност да го изкарате навън, като използвате по-грапавите колелца или спокойно да го карате наравно в къщи с по-гладките. Има също и тематични версии в емблематичните за Междузвездни войни дронове, класическия Art 2 и по-новия герой BB8 с много реалистичен дизайн, звукови ефекти в апликацията. BB8 има две версии, с или без, ето тази интересна гривна, в нея има акселерометър, който засича движенията ви и така с помощта на силата може да го командвате. Всички работят и с Android, и с iOS. Апликациите се свалят безплатно. Всеки Apple потребител би се зарадвал на чифт слушалки AirPods. В момента може да избирате между три варианта. AirPods второ поколение с възможност да се зареждат с кабел. AirPods второ поколение с възможност да се зареждат с кабел или от бежично зарядно. И AirPods Pro, които също могат да се зареждат с кабел или бежично но имат и възможността да филтрират или пропускат околните звуци. С какво точно AirPods изпъкват пред останалите бежични слушалки, може да разберете в видеоревюто ни, линк към което ще срещнете под описанието на този клип. В момента AirPods второ поколение са и с страхотна цена при нас. При любителите на екстремни спортове и преживявания, както и на нестандартно видео заснемане, със сигурност ще постигнете ефекта вау с камера от серията Insta360, които снимат всичко около тях и в последствие при монтажа може да вземете гледна точка, която е необходима. Също така се постига невероятна стабилизация. Софтуера скрива пък селфи стика, с който може да бъдат захванати. Разполагат с апликация, която е налична за Android и за iOS. Също така работите с професионален софтуер като Final Cut може да постигнете множество и невероятни кадри, а с помощта на Insta360 EVO дори може да заснемате триизмерно, а пък Manica One може да бъде винаги навсякъде с вас и поставен на доста нестандартна позиция. Висококачествен подарък, с който няма да сбъркате е безжично зарядно от Zenz, като най-ново попълнение в семейството е тази комбинирана станция, която има възможност да зареди един телефон безжично, възможно е да поставите втори или пък слушалки да се зареждат на Lightning порт, има възможност да зарежда Apple Watch, а също така разполага и с USB изход, към който да свържем каквото и да е друго устройство. Доста прецизна изработка, типично в стила на компанията и би украсила абсолютно всяко бюро или нощно шкафче. С тези и множество други интересни предложения може да се запознаете подробно в сайта ни DICE.BG или наживо в търговските ни обекти. Ако видеото е било полезно, цъкнете лайк бутона и не пропускайте да се абонирате за канала, за да видите още интересни джаджи. Весели празници!